Здравейте хора, за втори път снимам този клип. Не, и аз съм Калян Пазов, той е Марито. Мария. Да, Мария. Те може да говорим по скайп, няма проблем. Долу ще доставим двата скайпа. Единия е моя, другия е неговия. Който иска да напокани. Да. Ние сега се приберем, аз съм от тях. Ще играем на Counter-Strike. Да, ще играем на Counter-Strike, ще направим един Да. сервер. Да, няма да се изкепим. Чек. Май съм веселен дур! Майка! Така. Да, чек. Аре, ела. Да. Келеш. Това, преди малко изтеглихме играта. Оле, Нави! Апка! това е светлина. Да знам. Я да видя обаче ние какво. Бихме. Опа! Да. Първата ни игра да бим. Та бомба каква е? Омага. One. Омага, сериозно? Сега ще го убия. Да. Чай. Да, стрелята през стената. Омага, че. Вижте. Ето, виждаш, стрелята през стената. Това се нарича да стрелят без такова. Ето къде отиди, бе? Где съм горе на Балкана. Бах ти тъпяла. Видяй как се стрелях. Да. Ето видяй. Хоп. Ето да скачаш. Виж. Така. Скачаш и извършиш. Ми се хаби сърцата. Що? Да, защото зомби както високо да скочи да не се побият сърцата. Е висок. Да. Фак. Ето. Давай, кача горе. Ти баба ли? Да, баба че, кет виша. Ти бати! Виж че, това е тъпа. Я. Къде е някой човек? Ето и тук са. Ти искам да бъда бързото. Видя ли го? Да. Дядо лази. Лазинста. Искам да бъда. Защо те им фърят тия... Тия снайпери стрелят лица. Да, те са били на други. Аз горя човек, махайте са! Не ти взема сърца. Ко правят? Какво нахало зомби? Айде да си сейче. Закрещих са. Това не вижда ли, че зомби? Може пак ще седим тук. Ни спечелихте. Ни загубихте. Ето. What the fuck? Избери. Не следяхме копчето. Ето и какво е? Вау. Боже. Тук няма да ме намерите. Аз този път нямаме страх, само те правя. Аз спускам. Нощната свинена, как спускам? 5. Това е на зомбитата, нощната светлина е на зомбитата само. Значи какво благодаря? What the fuck? Остана. Пази. Задник. Shit! Стреляй! Да, умирам. То няма човек, 4 зомбите срещу мен. Хелта, че ме... Огромен. И това дето хляпаш. Брат. Не знам, човек.
мразя ги! Прави тобос ли? Май. Не знам за какво, но снимам пода. То как се качува? Да, ами кача се, не знаеш ли? Не знаеш ли кака? Не става. Та, някой е тук изхвърча. Да. Бачи и бабата! Айде, загубих. Много Дай, бързо. сега съм аз. Еми, на нас не беше много. 3, 1. Айде, моите момичета. Някой сложи бекпайдър. А? Някой сложи бекпайдър, отивам при тя. Къде? Где? Ала. Ало. Около. Да. Добре. Айде. Чекаш скоро. Мгм.